Здравейте, вие сте с Hope Channel България. От религията произлизат целите на човека, а от науката произлиза неговата сила да ги постигне. Понякога хората питат дали религията и науката са противоположни помежду си. Да, те са противоположни, но единствено в смисъла, в който палецът е противоположен на останалите пръсти в ръката. Това е едно противопоставяне, благодарение на което ръката може да сграбчи всичко, е казал Уилям Брак. Религия и наука ще си подадат ръка и в рамките на нашата поредица със заглавие "Небесата разказват". Тук нашият говорител ще бъде Цанко Митев. Той е пастор от 19 години. Завършил е Софийски университет Климент Охридски, специалност и математика и механика. Нека представя и себе си. Аз съм Таня Дачева, студентка по журналистика в Софийски университет. Ние ще ви говорим следващия час, но мисля, че истинският говорител ще бъде Великият космос с неговите загадки. Нека му дадем думата. Нека в началото да те попитам, как се зароди заглавието на поредицата? Поздрав и от мен. Заглавието се зароди преди много години. Не съм знал, че ще имам възможност да изнасям пред църква това нещо. Тогава току-що бях така влязъл в църквата и попаднах по чужда станция на едно интервю с един от космонавтите, който ми стана любимец. За съжаление, когато дойде новото време и имаше възможност повече да науча за него, разбрах, че той е починал. Но косвено той упражнил въздействие върху мен с това интервю, което даде. Трайност някъде около 45 минути. Той говореше на английски, превеждаха го на руски и така стигна до нас. И аз съм му благодарен, но преди да продължа така с нещо, което ще хвърли допълнителна светлина за тази поредица и за самото заглавие, бих искал да кажа, че това, което изгледа аудиторията, не е просто само технология. Това са изчистени картини на данни, които сме получавали от 1995 година насам, тъй като така наречените космически станции, космически обсерватории, имат възможност да ни представят много по-задълбочена картина за космоса. Като на първо място поставям Хъбъл. Това е най-голямото достижение в областта на техниката, което човечеството е създало, и то обединение на няколко държави, Съединените щати и няколко европейски държави. Просто Западна Европа и САЩ са създали един продукт, който ангажира вниманието на много учени, преобърна много представи и така или иначе то засяга и религиозни въпроси. Сега се върна към космонавта, за който говорих. Неговото предаване започна
с едно хубаво изказване от Библията на псалм. Небесата разказват славата Божия. Това е един от любимите ми псалми. В синодалния превод е 18, в протестантските 19. И просторът известява делото на ръцете му. Ден на ден казва слово и нощ над нощ изявява знание, без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Така започна тогава предаването, след което разбрах отчасти и неговата история. Тя е интересна. Той като дете на 5 години, разхождайки се с майка си до едно езеро, вижда как луната се оглежда в езерото и казва: мамо, луната има лице. Тя обаче отговаря: това не може да бъде. И почва да му обяснява, че така се вижда, но луната е небесно тяло. Детето я слуша с голямо внимание и след това казва: мамо, като порасна ще отида на луната. Тя се усмихва на неговата наивност, но оказва се, че детето наистина отива на луната. Той участва в така наречения полет на 15-та мисия. Всъщност там мисията кара лунохода, ровъра, както го наричат. И още там се правят много сериозни проучвания и се открива така нареченият камък на създанието. Камъкът на създанието, това е анортезит, който повлия и така задраска старите теории на Луната и нейният произход. Така горе-долу се заради тази тема. Небесата разказват. Заглавието на първата тема, специалната планета, е не по-малко интригуващо. Коя е тази специална планета? От нашата галактика ли е? С планети много, но тъй сме на вълна Джим Ирвин. Бих искал да цитирам една негова мисъл. Гледката към Земята би трябвало да промени човека, да го накара да оцени творението на Бога. Всъщност, той след като се връща от полета, просто преобразен мирогледно и решава останалото време да го посвети на проповядване. Той има достатъчно ресурс да изкара живота си стойностно, добре, задоволен във всичко, но той иска да го посвети на по-висша цел и става проповедник. Пише книги, ето цитирам една от книгите и съответно мисъл от нея. Именно там той набляга много, а в последствие разбирам, че почти всички космонавти са на същото мнение, всички астронавти, е по-точно да кажа, че полета им до Луната, това излизане в пространството ги е накарало да осмислят какво представлява Земята, че Земята е нещо специално. И всъщност не искам да бъде някаква тайна заглавието. Аз под специалната планета разбирам онова красиво нещо, което са видели космонавтите, което е нашата планета Земя. Векове наред нашата планета Земя е отреждано централно място в Вселената. Откритията на Коперник и Галилей малко променят нещата, като е права част само от Слънчевата система. Някои по-днешни открития и отреждат още по-далечно място, като малка прашинка в космоса, но все пак какво остава забележителното у нея? Това, което казваш, е абсолютно вярно и аз бих искал да го визуализирам. Значи през 1977 година Американската космическа общност предприема едно дръзко начинание да изпрати две станции, Voyager 1 и Voyager 2, с идеята да пътуват безконечно докъдето могат. И всъщност след 13 години полет Voyager 1 се отзова на вече на края на нашата Слънчева система, напусна орбитата на Плутон и започна да ни изпраща снимки